В момента се намираме пред емблематичния завар на хотел Черно море. Днес ще ви запозная с един наистина уникален имот. Къща, която се намира на не повече от 2-3 минути пешеходно разстояние от тук. Пред мен се намира площад Екзарх-Йосиф, а зад мен виждате къща, която е построена през 1924 година. Нещо много интересно за нея е, че скулптурите, които виждате върху къщата, са проектирани от същият скулптор, който е скулптирал и лъвът на паметникът Шипка. Къщата разполага с 715 квадратни метра застроена площ и 256 квадратни метра двор. Дворът може да бъде устроен, като се изградят паркоместа, където да паркирате вашият един или повече автомобили. Разполагаме с 7 помещения на всеки етаж, като имаме общо 4 етажа. Първият е партерен, а другите са на по-високо ниво, като съответно се разделят на първи, втори и трети. В момента се намираме на третият етаж, където реставрацията на вътрешните помещения вече е завършена. Поставени са нови настилки, поставена боя по стените, а навсякъде в помещенията е изградена климатична система с вътрешно тяло във всяко едно от тях. Имотът е мултифункционален и може да бъде използван с няколко различни предназначения. Предвид ключовата локация, той може да бъде използван на първо място за ваш бизнес, като офис или по друг начин като административна сграда. Също така може да го използвате и като ваш личен дом, да живеете тук с вашето семейство, имате място да паркирате вашият автомобил и се намирате само на метри от центъра. При извършването на ремонтните дейности е положено максимално старание, за да се запази орнаментиката на сградата. Въпреки подмяната на съществени елементи, като електрическата система, още с влизането в сградата усещате нейния дух. Искам само да видите колко внушителни са наистина размерите на този имот. Минаваме от стая в стая, в стая, в стая, в стая, в други стаи и така до безкрай. Тук виждаме една от последните части на почти завършеният пресен ремонт на сградата. Имаме само нанасяне на последни щрихи и когато стане време да дойдете да направите оглед на тази къща, всичко тук ще бъде готово.